Обещанието са обещание. Започваме фичката, дами и господа. Нула зрители, добре. Обаче ще ми трябва... Ще ми трябва малко тук телефона да го взима, защото няма стане начин. Моя е зарежда, само там не мога да го гледаме. Здравейте, добре още на F9 стримчето. Започваме с FIFA-та, няма какво да се занимавам да се бавя. И така, днеска съм решил да направя уреден теглик жребия за жребия, глупости говоря. Просто изтеглих, падна съм на рандом Истанбул Биби, Истанбул Басакс, Бахак Секир или как се казва, точно не знам отбора, както и да е, написано е там. Срещу и викам сега някаква лига да избера по-та и сериозна, обаче се падна някаква по-така по-слаба лига. Мисъл не е по-слаба, ми избрах някаква по-отслабите лиги, обаче не се падна толкова добър противник. И реших викам да експериментирам срещу интернационален отбор, който се падне. Ако беждам се падне някой от големите, трябваше да приема предизвикателство. Но за щастие се падна един от по-средните отбори, Австрия. Така че първо да изтеглям жребия, да видим кой ще е домакин, кой ще е гост. И за мен е тура за противника, както обикновено, стандартно. Завъртам и ще съм домакин, което е найс. Не знам системата на това на момчета, каква е, бях я направил, сега ще видим за какво става въпрос. Те не са чак толкова силни момчета, една звезда и половина. Не знам сега, ние са с червено, мисля, че с 30-те. Парк де Пренс, не мисля играе Парк де Пренс, или Сан Сиро, нищо друго. Ко да изберем, не знам, Стадио де Алпи, Олимпико, нещо така, Уембли не ще ме, Алианс Амстердам, ай! Холандия Амстердам Арена срещу Австрия, казахме. С червени екипи мисля, че добре, но австрийците ние че не са добри, но момчета от турския отбор няма чак толкова добър сега център. Няма токия такъв хубав център. Две цъмата. Да, нали? Не знам. Какво да кажа, няма чак толкова добри играчи. Да се надяваме, че стане нещо. Докато Австрия си, Австрия знаете за Костабрус. Ето виждате. Кранкел, легендарна карта тук. Линц, Иваншич. Имат момчета и добър център, имат и кога да кажа сега. Само едно нещо искам да направя преди да започна двубоя. Извън двубоя, защото момчета от Австрия имат карта, която трябва да се сложи. В смисъл не карта, а играч, който трябва да се сложи на място си. Защото си мисля, че... аз съм го оправил, значи. Лейт, ГП, нямат момчета Р. В случая се получават двамата кощи по защитници, един от дясната, другия в центъра Иваншич и в защитен план Самуел, защото няма толкова добър Р, М, както се казва, има 2,68, ето го, или това, обаче това е Р, М, М, Лекса, не съм го видял, честно не съм го видял, обаче 4 статистика е по-слаб този. Еми сега, не знам, пастич или лейк тип, мисля, че трябва да е в той. Две цъмата, ама едното е по-слабо така, куркмас, лъма, цъма, добре.
И тук е 70, ами ти тост пич чая. Ванашич, тост чая, тост е, няма той. Той е съда ма тост, тост си нали, на място, те нямат много добро съда. Съда ма, имат цъма, мисля, че има само и това е. Което е, нали, Алфхаузер. Аз ги бях правил, между другото, цъма с съда ма. Иваншич напред. Иваншич напред. Мисля, че ръма ни бях пускал, защото няма по-добро ръма. Но не знам сега, тъй ще ги оставим момчета и така. Тъй си мисля, че е добре. Малко се една идея качели. Долу. Малко може да намаля камерата, че много голяма камера съм оставил качели. Може да се вижда. Ай! Избрали сме го стадиона. Чакай, че сега се обърка, ако беше да. Така. Къде беше? Чакай, че обърках. Амстердам в Холандия. Защо Австрия с червено, мисля, че това е най-добрият вариант, който избрах, защото мисля, че то ще изпълнява ние в дясната страна човека. И да започваме! Здравейте, добре още на FIFA стрима 09. Добър вечер, добре още на скъпи приятели на футбола, днескашната Дерби се изправят отборите на Истанбул Биби и на Австрия в приятелска среща в Холандия, в Амстердам. Така, той Амстердам беше столицата, мисля, че чакво беше, да се объркам. На Холандия Амстердам беше, защото се объркам. Виж, ние май столицата на Амстердам, чаяч. Да се объркам. Така. Започваме, но не е добра. Опа! Ама явно този не е взимал пяка вода и нали. Един от най-големите градове. Е, ма ще го спираш ли? Какво ще става там сега? Тръгва, чека. Тръгва, ай, чао. Ех, майко, майко. Докато обяснявам за столицата, коя беше на Холандия. Хага не беше? Не, Хага. Добре. Хага е на съда, на съда там, кога беше? Може и Хага да е, но не съм сигурен. Тъй! Амстердам би трябва да е. Няма значение, объркал съм се, както и да е. Ай! Така. Че да. Той сега, нали, линци тос и легендарната карта трябва да се пазят, защото момчета не се поплюват сега ако да е. О, боже! Ама, господин Саря, няма ли нарушение нещо? Ау. Еми сега, нали, с малко по-негативна стат почваме 1 на 0 за момчета. Тръгва човека! О, боже! Ау! Дай! Тръгвай! Аре, тръгнам! На туткан! Ще го убивам този! Не, кранкал да болкът е кво? Баща му да няма 5000 свини в гората. Маща е майтапя, какво смислиш? Номера ми ясен. Тръгвай! Ема сега кой ще тръгва тука? Нарушение обаче! И сега как стана номера тука? Дай да я хвърлям вътре или какво ще я правя, не знам. Добър от 15 трай, е?
Аз сега... Комета! Почваш да издивяваш, момче. Добре. Да. По-бързо! Ау! Ей, на тутка са. Да, не е взимал хляпа вода. Ча да. Да, човека. Къде е? Къде отиваш? Чудна ти Австрия. Той е Холандия. Баща е го човека. Ау! По-бързота стопка! Да, двама човека там сега. Единия заспа и другия заспа. И сега може ли такова с простотия, кажи ми. Двама човека там, един е пипна топката, другия какво направи, не можах да разбера. Ето сега виж. Ето го. И човека е на паткал въгъл. И сега малко негативна ситуация в началото. На матча е млад и зелен. 12-та минута на воя, дай. Почвам сега, аз колкото повече ма бия, толкова повече се надъхвам. Дай. Тръгвай. Ей, се е научил. Вчера, май на тренировката, в смисъл, не на тренировката, когато си ги играх без да е на стрим, нали? Ги бих момчета... Дай! Ама, той ще го фаща тука сега. Ето, нарушение няма ли сега, господин Саря? Ей, видяваш. Къде отиваш, може ли? Ще му даре. Оп! Тръгва! Почакаш! По-бързо! По-бързо! Ей, значи глупостта. По-бързо, ау! Нарушение тук нямаше ли, господин съдя? Хвърлям вътре, ама тръгна! Ех! А тук къса. Да, малко ситуацията е така гадна, защото австрийците не са чак толкова безобиден отбор. Едва гола, ако трябва да им връщам, майка си джаса, дай. Много сериозно да играе срещу момчета, защото имат играчи сега. Не, как, не, как ще ми я подареш там? Шматка, спирай го. Няма, няма. Няма, момчета изобщо не знаят къде са мръкът. Майка мила, трети гол, тук ще да е чао за отбора на Истанбул, дай. По-бързо, ау. Връщай, няма. Ако ще я фърля, ама той тост не се е научил. Не, не, не. Е. Кранкъл е замесен винаги. Трябва да се хваща човека там сега. Ау, как, как не стоиш там, що го пива. Хваща, тръгва човека. Так. Тръгвай. Хубаво, тук е подаване. Е, ще застанеш майка му стара от... Не се е научил. Чета. Оп, ще те измайтапя, а къде отиваш? Тръгва! Тръгваш я, да? Значи, толкова големи глупости направиха защитата момчета, че не мога и да играя вече за победа. Тез хора пипат топката и му я оставят на кранка. Няма, ето двама човека там сега. Как може да я пипнеш топката и да му я оставиш? Направо благодаря втори път се казва. Е, как стане той номер? Човека вратаря, няма никаква, нали, забележка, скача тук всичко, ама нашите не знаят къде се намират. Тръна 0-24 минута. Да, нали? Глупост, те са големи сега, какво да кажа? Да, не, мрак. Кого няма да питаш? За тях? Тръгваш, какво стана? Тръгвай, няма. Ей, върху ставка! Найс! Един връщаме, найс! А така, Адриано, майка си, вкарай гол, да не ми се правят. Австрийските брота ще ми се правят. Дай! Надъхах се, един вкарам ли го край, отпушва се от каралта. 26-та минута, изобщо не съм се изтъписал, тук съм се надъхал даже да ги бивам чета. Какво е, един кранкъл не може да го... Фащаш го за още име и не го пускаш. Какво ми са туткат? Един кранкъл, един линц не може да оварнем. Аре бягай, ще ми се правиш. Дай, ето. Ето го. Не се е научил, брото.
Къде е? Тръгвай. Тръгвай, какво се туткаш? Оп, нарушен. И тъй, тъс няма толкова свинец, няма да може да направи тук брото, ама... Прецизно изпълнение... Их, няма, няма, няма. Ето го, ето го, пак не се е научил брото. Дай! Ето го, матката. Къде е кранка, брат? Къде отиваш? Ти... Хляб и вода взема ли? Нека ти е кранкал, ко? Ще ми се правиш. Тръгвай! Е, няма, паната няма. Не трябва да му се подавате на глупостта на кранка и работата ще е перфектна. Ето сега една така възможност. Не се е научил брат, ето го. Дай! Ето го сега тос, матка. Дай! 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 Нарушение нещо? Няма, няма, няма. Нарушение. Бро. Втори опит, май наобратно ще е по-добре да е, обаче не знам колко трябва да дам сила сега. Възможност... Ау, града, маняк! Няма, няма! Е, шматка! Убивам те. Ари, Коста! Ей, те най-ги мразя да го фащаш, да го оставяш. Шматката му са шматка, брат. Дай ми играча, шматка. Убивам те. Хубаво подаване, ама няма. Шеба. Е, ще ма фаниш, ма нека. Нека ти е кранка, удобол, ко? Няма, няма. Ех, ще ме се натуткаш. Къде? Къде отиваш? О, че ми са... Ги визвичите. Чекан. Хубав е стрел, между другото... 42-а, не знам, на второто по време трябва да измислим нещо срещу момчета, защото няма. Ей, ще бутнеш там, шашка. Шашкан. Няма да го оставя. Кранка да спрай, да спрай, който си иска, брото. Тръгвай! Вратаря идва, ама... Ох, не можах, няма как да... Двама човека сега тук. Опа! Няма как да го надскоча. Къде е? Къде отиваш? Низ дай! Ей! Шматка! Отбивам те! Ари, какво става тук? Ще да! Разбара човека! Къде бе? Къде отиваш ти може би? Дай! Пърхвай! Ей! Нека ти е кранкал какво, дай! Ей, няма да мини, няма. Надрявно не можеш само човека да... Опа! Това.
Винаги е търсен кранка, ето нарушение да ви прави брото. Я фърлям вътре, ама няма да стане, няма, не се е научил. Ето, вечното изпълнение кранка, брото, ето. И ще му дари нарушение една лигавена. И отмаш, кой ще би тук? Добре. Той трябва да свири този, какво са прави на улица? Да. И сега малко нали негативно тук, два гола, два гола до... Чека. Ема да, ама кой ще тръгва тук сега? Кво стана? Ей, ще ми се натуткаш там, шматка. Къде? Къде ще ми биеш ти от 30 метра, а не се правиш? Много филми си гледал, май. Не, в смисъл, много мачове си гледал. По-бързо! И... Добре, ама този го фана, няма. Оп! Ех, ще ма пресечеш, ма някак ще да. Ще да, човека. Къде бе? Къде отиваш може би? О, бързо! Айда! Тръгвай! Ех, ама няма тук един, ко стана тук? Ау! Е, той са прави, ко ще ми са лигаете тук? Като не може да избити топката, гол! Няма чит, нали, какво се случи тук, вратаря се опита да избити топката, не успя. Комична ситуация пред наказателното и... Нападателя препречи топката, пътя на топката и гол! Не знам, уникален тук гол, божи гол, както се казва, не знам как дори този гол, но... Важното е, че гол е факт. 51-а минута, много тук комична ситуация, но сега случват се такива рази, нали, кой не го пожелава. Ама момчета сега, нали. Сега. Ама няма, кой ще тръгва сега тук? Аз сам няма как да стане номера, да. Али, кой стана тук? Няма. Нарушение обаче има, ето. Брото сега да видим дали ще ма е, не знам дали ще му отка, той е много тос, няма финес му, че е второто. Ще пробвам, ама май се задрявам, ще пробвам брото да им кой ще направи възможност! Yes! Карай брото, найс! Изравняваме на Австрия, найс! Не са правяте, австрийците брота. 3-3, уникално изпълнение от Адриано. Пинг! С градичка, ау, не знам, тук голям късмет пак наистина, не знам. Манингер не трябва да направи нищо и изравнението е факт. Аз казах, че се надъхам и срещу момчета и имам шанс тук, защото нали, виждам как мога да играя срещу мене. Опа, ще да. Това ще е човека. Би човека. Тръгва. Изчакай го сега, той ще се направи сега. А тъй, чакай си го, опа, сега е тъй. Ще да. Скъдай, да, момчето! Тръгва човека. Спокойно е вратар, той точно знае къде се намира, къде ми се хачеш. Шарнер е заменен от Продъл, мисля, че не, обратното. Продъл от Шарнер, не го знам, този кафе, може би някъде. Атакуващи работи, там някакви, ще я фърля малко напред, дай. Тръгна? Не. Той са от откато аз. Ще ми се наблигаеш. Остана тук. Една врата рече, тя е ясна врата. Дай. Ей, ще те прищи, маняк. Ще я фърля. Спокоен се, тук съм, спокоен.
Ема, тръгна! Няма кой сега тук. Няма. 59-та, ето изравнението е факт. Два гола, не знам. Два чисти късмет гола. Не се е научил. Не. Глава там удари, какво направи и топката е в противникове. Спирай човека. Тръгва. Ще я дам на малко. Да. Ще се натуткаш. Ай, там, там. Ще да. Да, чека. Да. Мрак. Ще да. Чилица, кола, как да направят номера сега тук? Няма да те оставя да ми се правиш. Ще се завъртиш там, шматка. Ще я да. Къде биеш, бе? Злощо знаеш къде се намираш, момче. 64-та минута. Истанбул, Австрия. На стадиона в Холандия. Няма стане тук номера, ще да. Добре, че втори човек тръгна, че иначе майка с джаса, да. Малко по... няма, не стана. На стадиона в Амстия, да, Марина, Истанбул, Австрия, 3-3, сред с невероятни тук е голови изпълнения. Как става номер, ще да. Ще първа човека. Отете го, че би има някакъв, защото нали. Пак ще му е, дай. И то не се усети, Адриан, тръгне брото. Ще да. Къде отиваш? Трябва сега да внимаваме тук, защото нали. Да. По-бързо. Ще се натуткаш там. Да. Няма. По-бързо. Няма да стане и няма фана го. Някак. По-бързо! Манек! Къде е? Къде си легендарна карта, какво си мислиш? Ще ми се направиш там. По-бързо! По-бързо! Хубаво подаване! Ко стана тук? Колко си лут! Адриано, брото! Найс! Казах ли, че ще ги бия маняците? Ще ми се правят австрийската брота. Имаш и възможност да опция за долу да подавам, а исках сам да играя, защото викам по-сигурно те. Хубаво, тук е изпълнение от Адриано, 75-та минута, обаче аз ще го сменя майнди, аз знам, той се умръл човека. Каба или Гюзейдал или какъв е, ай Каба ще сложим. Единия беше съпа, не видях, мисля, че долу не беше съпа. Го сменям човека сега, той се умръл сам срещу, нали? Капах за на място на Адриано. Да видим. Шип. Не съм натуткаш. Да. Добре, момче. Трябваш да я бия, бе. Защо там исках да подам, не знам. Глупостите, малко са ми големи сега, трябваше да направя 3-0, защото нали? Че ще ми миниш капитан. Къде е? Ще я подариш, мане. Татар, спокойно е.
Коментар, де е полудява. 78 минута, след като е четел, момчета са помориха вече. Сега нали няма да бързам да... Няма да бързам, ама ще пробвам пак тука. Еее, значи глупостите. Къде отиваш? Къде отиваш? Гъбите свършиха. Да? Ако си взимал хляб и вода, добре, ама иначе не. Няма да пусна. По-бързо! Я спърля вътре, ама... Той не са едно, че от това. Дай! И! Корня! Добре. Имаше възможност, обаче... Ако стана тук? Ако се случи там, ме, майко мила? Къде бе? Къде отиваш, може би? Ще да. Къде отиваш ти, може би? Нарушение трябва да има тук, да. Той ли ще изпълнява то, с който влезна, май? Кабата, брод. Е, да го пробвам, де я знам, пък може да я мърдам, момчето. Възможност! Няма, много висока. Малко трябваше, но... Трябваше да се бия там, като станах сам, не знам, що не бих. Реших да подавя, толкова стана. Майка му стара, дай! Къде бе? Къде отиваш, мъже бе? На ходом ще ми се правиш. Пирай го, човека! Къде ще, да? Къде? Пак ще ме върна и пак ще ме върна, дай! Ех, няма! Ари, какво стана там, майко мила? Дай! Ех! Какво стана тук? Майко мила, не. Тръгва, човека. Тръгва, човека. Ще ми се правиш, че. Еда. Няма. Еда. Бачи ме, да. Опа. Ще ми се правиш, че. Оп! На някакве. Ей! Шматки! Убивам ва! Ко става там, ме? Ах, майко, как си не се е научил, брото, ще го убивам. Ех! Оп! Ма някакъв. Шада. Казах ли, че ще ги бия? Казах ли? От 3 на 1, 3 на 3, 4 на 3 ги ометапих, маняци, ето. 3 гола хеттрик за Адриано Бурук в 51-та, кранкал в началото и втората линц. Не знам, много страхотен двубой се получи с много готин двубой. Не знам, аз много се изпълних. Да биш австрийски национален отбор, който е с много добри играчи, не знам. С един отбор, който е от турската лига, сега, нали, мога да сравняваме национален с отбор, който е от някаква дадена лига, зависи пак кой отбор е, защото има и отбори и отбори. Но един отбор, който е, не знам на кой ниво е, доста, не бих казал, че е мега класен на отбора на Истанбул. Бибито, където се води, нали, съкратено. Докато националния на Австрия, знаете, че имат играчи момчета и легендарна карта Кранкъл, не знам.
Успях някак се да ги бия момчета с 1001 зора, както се казва, но успях. Победата е факт. 4-3, головете 2-2 асистенции, 2 за мене, 2 за тях. И 2 гола соло изпълнение, 1 соло за тях. 11-13 тоталните щотове, 2 повече имат, 8-4 в очертанията. Много повече, обаче процент са за мен, защото са в очертанията. 71-30%, закъс за слайд тейкълс няма. Фаут са 6-1 за тях, букинг няма. Корнер 2-0, офсайд 0-0. Владението е 47-54 и сега там сме. На средата, 58-37 трок баловете, 150-120 на късите пасове, лонг пасовете са 6-9. Пасинга 83-84, ето, значи с 1% повече нали, са подали уж топката, но ти са пак глупости. И 11-2. От прах субърния сме да кажа, че вкара гол, което за щастие имам от прах субърния гол, което е много добре, защото иначе нали, сега ги бия с един, ако не бях да вкарам прах субърния, може би играта ще да е на продължение и вече на дуспи, който ще става, не се знае там, нищо не се знаеше, инжурият няма и съкъс от трикс от компютъра. Това е за днеска от пипата. От мене, надявам се, че ви харесал. Живи и здрави, още един път, добър вечер. Благодаря, че наследвате. Чао, до нови срещи. Бай.